това, което показваме в Малмино. Точно така казвам, че ако го бяхте направили в Малмино, щяхме да възсмаем. Ама това са страхотни неща. Ще ми разкажете ли? Значи, но това е камерна част от нещата, които показваме в Малмино. В Малмино повече розби показваме повече неща, защото там и имаме традиции. Изчистваме всяка година пропуските и наново и наново правим нещата по-добре. Страхотни работи имате. Баби, ще ми кажете ли кой какво е направил? Ама кажете вие, кои сте? Тая дебелата питка е у нас жена е направила. Страхотно. Погачта. Това е моето гърне с нахут, с гъби, нахут, ориз и пилешки гърди. Баница. Сладка баница на Катя. Там чушките на кой бяха? А това се казват надутички. Надутички? Надутички е на оная надутата бивша даскалка. Добре, това не са ли бухтички? Именно, ама тя ги казва надутички. В моето село им викат пуфалци. А тя казва... Това е, надутички. Защото са така пуфнати, разбираш ли? Селото е Северна България. Страхотни, страхотни. Фасул с прас. Това. Това е прещепалник, когато... Фасул с прас, това трябва да се опита просто. Ами, когато го взема да кажа да го разтуваме, ще дойде да опитам. Добре. Давайте да опитате.